Eagle Double G. И здравейте на всички! Аз съм Ютовър и съм тук с една чудесна, прекрасна, много развълнуваща за мен новина, а именно, че новата игра от създателите на Clash of Clans излезе, а именно и Clash Royale. Играта излезе буквално преди няколко минути, поне в България. Не знам другите държави, може и по-бързо да е станало, но вече има 100 000 изтегляния и просто нямам търпение да пусна тази невероятна игра. Играта, както казах, мисля, е с карти, просто съм много развълнуван. Нямам търпение, чакам я от месеци, тъй като вече преди 3 месеца излезе за iPhone и се бях отчаял кога ще излезе за Android. Така че, мисля, че почти готова. Тегли някакъв... Инсталира се, да. Нямам търпение да стартирам тази невероятна игра, така че, като започне, ще се върна тук. Ето, че и играта започна току-що. Не, ще отменя. Така, нека да се насладим сега. Clash Royale. Виждаме гоблинът, така тролът от Clash of Clans. Този кръл малко прилича и той на този от Clash of Clans. Тролът, гоблинът най-много. Така, Welcome Challenger. Complete the training camp to unlock the multiplayer arena. Окей. Нека да изчекаме да заради. То ми изписа, че ще тегли още някакви файлове, така че според мен в момента ги тегли. Сървърите на играта очевидно са доста натоварени, тъй като дори ми тегли самата игра доста време. Нямам търпение. Нямам търпение. Нямам търпение да я... Окей, сега нека да установим връзка с моят Play аккаунт. Интернетът ми се сгоди или не? Окей, посам до рутера в момента. Challenger, let's complete some planet matches first. Окей. Destroy enemy task. Даже това не знам дали ще се чувам. Така, сега по-добре. Какво да направя? Така, този и го слагам тук. Добре. Така, арчери. Интересна игрица. Трифи ме. И сега. Окей, взехме първата част. Сега какво трябва да правя? Сложи този гигант. Той е само един май. О, таковат ме гоблини, майко! Слагам. Бам! Да, играта много интересна. Още от сега. Взехме го, 3 коронки. Той никой да не взел. Golden chest, окей. Някакъв чест, сигурно ще ни се падне някаква карта. Training Progress, Unlock Multiplayer Battles, The Final Test. Значи в момента ще се обучаваме Tap to Unlock. Start Unlock. 15 секунди ще се unlockва. Няма да използвам никакви диаманти. Ще изчакам просто 12 секунди. Батъл. Така, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хайде, моля ви се. Нямам търпение да играя тази игра. Не знам дали се чувам дори аудиото, просто тази игра нямам търпение да играя. Resource Guards. Gold. О, Knight, Command Card. Upgrade на го. Arrows, Command Card. О, божечко. Очевидно това ми е тестето. Сега ще мога да го апгрейдна, тъй след като съм събрал. И така, кралят може да, не знам. Кралят, да. Стана на второ ниво. Тези стрели също мога да ги апгрейдна, доколкото виждам. И те са на второ ниво. Опа, какво направих, бе? Battle. Cards. Shop Unlocks. TV Royale Unlocks. Кланове има.
Добре, нека да отидем на втората битка. Добре. На батъл исках. Аз нещо друго мисля. Cards Deployment Cost Elixir. Твоят еликсир. Да, знам, очакваше се да има нещо общо с еликсира. Със сигурност не е толкова просто играта, има някакви стратегии, не може просто така да... Тези, тук... Скелети, те се случиха бързо, не знам. За какво са те, тук няма стена, в която да чука. Супер. Трейнер Фикова. О, голям чест отново. Играта е страхотна, боже. Да ще ме тяваш. Опси. Страхотна игрица. Така, защо не зарежда? Ехо. Има ли някой в телефона? Толкова ли време отне на създателите на Clash of Clans да направят играта за Android? Защо винаги ние с андроидите сме... как беше? Такива... пренебрегнати. Tap to unlock. Окей. Тъй като нямам търпение да играя, няма да отварям честа. Продължаваме. Тренинг камп. Окей. Трейнер Майк. Така. Good luck. Thank you very much. Тук очевидно почти нищо няма да научи. Сте скелети, които излязаха. Вау, това беше гадно. Бързо. Добре. Това вие си имаме стрелци на колко, така че няма проблем. Ще им бият гиганта по-бързо. Аре, взех. Сванах! Тока ти ме разруша това по средата, бие всичко. Разрушавам. Окей, още един луден чест. Нека да опнем този. Пари. Апгрейд на арчерите. Това е някаква нова карта. Окей, да ходим да видиме. Окей, готово. Level 1. Това е някакъв нов герой. Мускитър. Мускитар! О, много съм зле. Нека видим тук. Пари. Fireball upgrades. Това струва 50. Окей, отиваме да играем. Извинете ме. Какво направих? Мислих си, че това са арчерите, но съм тук. Как от там? Той ги пускате, Свана, аз мислих, че излиза от камъка. Той много близко ги пуска, той е в камъка. Това е яко. Това е сложничко, боже. Скелети. Един удар, само. Аре бе! По-бързо, че става сложна работа. Ръп. Аре скелети с него. Лъка, че ви става трудно. Не, обика ми. Той има и време. Бум. Много малко съм взета.
Тук става трудно. Трудно става. Аре, бързо. Бомба. О, какво беше това? Схванах! Сега мога да го плъствам направо там. Това е готино. Само по-бързо да не заради. 60 секунди остават. Тук е 100% сигурно, че не взема трите типа. О, да смята големи бомби в тирата, бе. Как да се отплесна? Стана голяма камена. Готово. Макар и с така трудности, нека да отворим този чест. И кажете, ако искате да направя поредица на тази игра, аз много бих искал да направя, дори вие да не искате. Така, нека да изчакаме. Кланс, Unlock, аз съм втори левел почти. Много ще се радвам, ако и вие си изтеглите тази игра, може да играем заедно, дори в мои клипове, ако искате. Тъй като играта е онлайн, както се очаква. Отличик беше тук! Оха, супер! Battle Deck. Окей, хора, надявам се този така клип да ви е харесал. На мен страшно много ми хареса тази игра. Ще се опитам колкото се може по-бързо да го кача в YouTube. Надявам се клипът да ви хареса. Моля ви, харесайте го, ако искате, коментирайте и най-важното, абонирайте се, за да знам, че някой ме гледа. Абонирайте се. Тоест, да знам, че някой ме гледа, но абонирайте се. Умолявам ви, наистина. Просто нищо не ви коства да кликнете follow или абониране. Така че, subscribe, извинете, инстаграма ми е в главата, subscribe или да се абонирате, ако ви на българския дуба, което е 100% вярно. Много ще се радвам, ако го направите и до следващия клип на Clash Royale. Чао, чао!